И здравейте хора, аз съм Мистер Wolf и днес ще играя на Minecraft в сървъра BananaCraft. Да. IP ще го има долу в описанието. И бях направила едно такова и яко клипче с много PvP. Преди няколко минутки свърших клипа. Гледам го. Записал съм само това. Това съм записал. Така стоя на едно място и само това съм записал. Чува се само звука. И да, не знам какво се беше случило, нещо се беше бъгнало. Сега... What? Сега ще правя пак клип. И така... Сега влизам в... ония сървър. Сега така... Ще си хапна малко. И нали, хомето ми е тука. Да, хомето ми е тука. Чакай, защо не съм си включил Bright Night Vision? Така. Тук имаш един човек. Ето го. Той пак дойде тук. Ще се опитам пак да го изгрифвам. Ако ми се получи де. Той не ме гледа, нали? Ето човек го изгрифвах 2 пъти. С китстарт. Ще се опитам да го хвана в някакво малко ъгълче. Защото той си беше построил една къщичка, аз го хванах в него. И го убих там. След това... Какво беше това? Баре? О, боже! Съжалявам за това. Ще игра пак на същия сървър, но... Така. Извинете, просто... Тука... Той постоянно викаше админите. Те идваха при мен. И аз излизах от сървър, да не мога да ма банат, де. Да. Тука... Банана хардкор. BananaCraft. Не. Ще отида на Banana Hardcore. Ето виж, това е кейстарт. Това е кейстарт. Тук. Ще напиша home. Hardcore. Това значи, че аз просто... Уникално. Аз сега ще си включа autoknowback. Ще го направя на 100. Да не може никой да ма праска. Вижте. Това е кейстарт. Кейстарта е това. Това. Затова е хардкор. Кейстарт. Представи си, това да е кейстарт. При вас. Влад 9. Не знам какъв това Влад 9. Нещо си там. Това няма никаква броня. Отиваме да го убиваме. Не, сериозно. Не мога да се бия.
То се опитва да ме убие. Ма му лагва много. Сега това пак ще се пусне рандъм тъпа. Тоест... Е това. Ще телепортира на някакво място. Той сега си пише на руски, де. Сега ще го убия. Убих го. Добре. Добре, взех му нещата. Така. Трябваше отначало да го нападна. Не знаех, че толкова бързо ще умре. Ето много тъпоти има, бе. Сега с това, като го кюнах, ако няма още един китстарт, ще ми изкаже на тия админите. И те ще ме направят на нищо. Ще ме баннат. Отново. Аз обичам естествено да грифам. И то с хакче. Защото килаура все пак. Това е килаура. Не искам да слизам там вътре. Тъпа. Така. О, хора. Виждам там хора. Хора. Добре, килаура. Сега така това всичко да го хвърляме от тука. Оу, те много хубав сет, бе. Това много хубаво нещо е. Тия са били голяма работа. Тези двамата са били много голяма работа. О, боже мили. Така, стоун меч. Така стъпотия. Сега това ще го заменя за това. Ще почна тук да се строя една къщичка. Благодаря на рандом тъпато, че има телепортира на това място. Ма тия тук много лесно се убиват, бе. Не знам що. Що не иска да се взима? Къбълстоун. А това? Какъв е проблема на това? Окей! Така. Сега трябва да му направя приват. Want. Мисля, че така си пише командата. Не, нета нещо му става. Да, на нето нещо му става. О, боже, че не иска да работи. Да, изкарам заради това, че нямам нет. Сега колко време снимам вече? 11 минути. Толкова ли бързо? Банана хардкор. Want. Чакай малко. Значи ми казваш, тук няма привейт. Я пак. Тук няма привейт. Що няма привейт, бе?
Тук няма привейт. Ще е малко. Как така тук няма привейт, бе? Май това беше сървъра, в който няма привейт. Май това беше сървъра. Нали така? Тук няма привейт. Не, то всички често могат да се отварят. Мале мила. Май нещо не ми се играе. Тук да има... Как да кажа... Трябва да играя тук, защото тук играя на Banana Fly. Шама банното там. Да, аз виждам. Така. Не. Взимам една стреличка от тук. Banana Craft Core. Fly. Нещата ми, къде са ми нещицата? Някъде тук паднах. Къде са ми нещицата? Ето ми ги. Чакай. О, боже. Хома. Сега трябва да се приготвя, ако нещо да бягам. Защото това не е хубаво. Това хич не е хубаво. Добре. Мисля, че това... Мисля, че това ще го загрифвам лесно. Той е в къщата си. Къщата му има приват. Някъде отворена врата. Няма отворена врата. Така. Тъпа спейгъхта. Тъпа спейт. Сега ще го килна. Ако той ми приеме, де. Добре, то ако ми приеме, наистина ще бъде много хубаво. Къде? То къде изчезна, бе? Толкова ли е надолу? Стига, бе. Къде е този, бе? Игрок не найден. Няма такъв играч. И окей, хора, мисля, че това ще бъде за клипчето. Ако ви е харесало, може да ударите един лайк на него. И да, бъба.